Хидрология. Сега отиваме отново към кулоарите, продължавайки политическите разговори. Професор Румен Гечев от БСП трябва да ни очаква. Здравейте. Здравейте, благодаря за поканата. Професор Гечев, вие сте експерт, специалист в чисто икономическата сфера, финансова, бюджета, който се, ще се кове и ще се разглежда от вас, депутатите. Но преди да стигнем до вашата експертиза, дайте един бърз коментар за новината, която научихме от преди минути. Получили сте покана от Продължаваме промяната, Демократична България, за разговори по конституционните промени и конституционното мнозинство. Обаче категорични сте, няма да участвате. Защо? Няма да участваме, защото не само според нас намесването на проблемите с имунитетите или по-скоро отказа на лицата, които се страхуват да си дадат имунитета да направят това, създаването тук на някакви комисии, които трябва да покриват страха на колеги, които не желаят да се изправят пред съдебната система, всичко това се покрива с една мъгла за някаква неясна конституционна промяна. И затова нашата позиция, ние няма да участваме в тези политически ходове за отклоняване на вниманието, но сме готови да разговаряме с колегите само и когато има проект на конституция, който да бъде обсъждан. Така че предварителни срещи за замазване на положението, за скриване на проблемите, ние да ходим на разговори просто за да създаваме впечатление, че както се изразяваме политически, ще се увъргаляме с нашите, партньори тук в парламента, нашите колеги, няма как да го направим. Така че БСП няма да се отзове на тази покана, тъй като тя е с не особено чисти политически цели. Второ, когато има конкретни текстове, тогава сме готови и ще участваме най-активно. Сега не, но когато има конкретика по текстовете, тогава ще участвате. Разбира се. Има ли конкретни текстове, проекти, ние ще участваме. Имате ли всъщност представители за Комисията по конституционни въпроси? Попълнили ли сте си местата? Ами, мисля, че не сме ги попълнили за сега местата, защото там имаше скандали около членовете на тази комисия и евентуално около нейния председател, тъй като ние гласувахме против промяната, която поискаха колегите от ДПС, да изтеглят един от техните представители и да сложат друг, тъй като ние имаме така много лоши спомени от преди 10 години, когато, за съжаление, тогавашното ръководство предложи господин Пеевски за председател на ДАНС и всички си спомняме какви са последиците. Ние от 80 души станахме тогава 36 души депутати на следващите избори. Има създадено обществено мнение, което е негативно. То не е само на Българската социалистическа партия. И поради тази причина ние гласувахме против такава промяна. За да се ориентират и нашите зрители абсолютно в картината, искате ли вие съдебна реформа и ако да, по какъв начин да изглежда тя? Може ли да се случи тя, според вашата визия, без конституционни промени? Ами, съдебна реформа също е някакъв лозунг, който още никой не знае какво ще стане. Ще ви дам пример. Колегите от ДБЕ бяха предложили преди няколко дни, че въобще няма да има прокурор Република България. Вчера си промениха мнението и казаха, извинете, това е против Конституцията и за да се премахне позицията на главен прокурор, трябва да има Велико народно събрание. Тоест, хората, които ни вкарват в мъглата с някакви конституционни промени, за да се прикрият другите проблеми, и те още не знаят какво искат. И затова ви казах, че ние искаме да видим тая съдебна реформа как изглежда. Сега, аз ви питам обаче вас. Аз питам вас. Каква е визията на БСП за съдебна реформа? Имате ли такава? И ако имате, тази ваша визия минава ли през конституционни промени? Другите да ги оставим на една страна. Обсъдихме ги вече. Вашата визия. Да, ние смятаме, че в момента не са необходими конституционни промени в момента, тъй като проблемите не са конституционни. Проблемите са, че не функционират институциите. И аз ще ви кажа какъв е нашия аргумент. Той е железен. С тази конституция ние бяхме приети за страна членка на Европейския съюз. Бяха направени промени в съответните закони към 2007 година, която бяхме приети за страна членка. Европейския съюз, нашите партньори, нито искат от нас да премахваме главен прокурор, нито искат в момента да правим някакви други промени. Проблема в България е, че институциите не си вършат работата, тъй като
очевидно контрола върху тях и взаимния контрол е слаб и трябва да се направи така, че да се търси по-голяма отговорност, а не да се премахва главната прокуратура или да се смени един главен прокурор с друг. Защото, нали, виждате, че управляващото мнозинство в момента, коалицията между ГЕРБ, СДС и ППДБ, това, което те искат, неистово бих казал, е да сменят главния прокурор, тъй като той най-после се размърда след толкова години, след като бяха вдигнати няколко дела на трупчета, но точно в момента, в който той започна да действа, те изведнъж, тези, които го избраха, същите искат да го сменят. И ние сме против такива ходове, които са прикрити под мотото за съдебна реформа. Активирането не стана ли след като всъщност се определи като приоритет номер едно предсрочно прекратяване мандата на Иван Гешев? Ами сигурно има някакъв личен мотив в поведението на господин Гешев. Това няма никакво съмнение. Ние тук не сме подкрепили, бяхме против приемането на неговите отчетни доклади няколко години. Ние не бяхме доволни от неговата работа. Ние има множество подадени сигнали до Главна прокуратура за грабежа на България от предишните управляващи от ГЕРБ в продължение на повече от десетилетие. Той не реагираше, криеше престъпленията. Но сега, даже и да е личен мотива, дано пък накрая прокуратурата да свърши някаква работа. И в крайна сметка, обърнете внимание, ние не сме съгласни с понятието за бухалка от прокуратурата, тъй като решението се взима от съда, от съдебната система на България, а не от прокуратурата. И затова ние се учудваме и имаме обяснения защо колеги депутати, на които им е поискан имунитета, не го дават, защото те очевидно се страхуват да отидат на съд. А някои от тях, примерно господин Борисов, за него има и няколко стотин страници от прокуратурата, мисля, от съдебната система на Кралство Испания. Така че няма на къде вече. Тези дела, които са вдигнати на трупчета, наистина е крайно време те да бъдат придвижени и нека съда да отсъди кой е виновен или невинен. Добре. Сега по темата за бюджета много бърз отговор ви моля. Депутатите приехте удължаването окончателно на бюджета. Разглеждането започна вчера в пленарната зала до края на юли. Се очаква основните параметри да останат без промяна. Заложено увеличение на пенсиите средно с 12%. А финансовият министър Асен Василев е обещал до края на следващия месец правителството да е с готова нова сметка за 23-та година. Какви са опасенията ви в тази нова сметка? Ще стигнете ли до пресечна точка? Заявката е за 3% дефицит, на което вие от БСП сериозно се опълчихте. Първо, добрата новина е, че беше направено окончателно удължение на удължението, така че нека да кажем на зрителите да не се притесняват пенсионери, служители в държавните агенции, общинските, помощите за деца. Всичко това е осигурено. Лошата новина е днес, че при гласуването на второ четене оттеглиха два от текстовете колегите от ГЕРБ. Те ги протъргуваха всъщност с техните коалиционни партньори, които сега управляват Министерство на финансите и правителството фактически, и на практика бламираха предложението на Българската социалистическа партия, а и на други колеги с подобни предложения, да осигуриме помощи за учениците не само от първи и осми клас, а втори, трети и четвърти клас. И това е много грозно, тъй като бяхме свидетели на сделка, че от една страна беше оттеглено предложението на ГЕРБ, подкрепящо нашето предложение, срещу разрешението на това правителство в момента да ползва свободно средства от фискалния резерв и по-точно да ползва взаимообразно, твърдат те, средства по европейските фондове. Ние изтъкнахме, че това е рискове, тъй като да припомня, че през 2010 година пак партия ГЕРБ и тогавашния министър на финансите Дянков взеха 1 400 милиона от здравната каса от фискалния резерв, прехвърлиха ги за текущи плащания на пенсии и към днешна дата, 2023 година, тия средства не са върнати. А що се касае до 3% бюджетен дефицит, това е една абсурдна цел на фискалната политика на правителството. Никъде по света бюджетният дефицит не е основна цел, тъй като и най-развитите страни в европейската зона, в еврозоната даже и в Европейския съюз, последните 3-4-5 години поддържат два пъти, три пъти по-високи дефицити, тъй като за тях спасяването на техните икономики и запазването на някакъв жизнен стандарт в условията на кризи, COVID, сега икономическа криза, е по-важно, отколкото поддържането на един единствен показател. Така че за нас е по-важен жизненият стандарт на България,
конкурентоспособността на българската икономика, отколкото гоненето на някакви цели, свързани с някакви имагинерни зони до година, при положение, че ние не отговаряме на критериите и бяхме прави. И тази година, най-вероятно и до година, ние няма да отговаряме на условията за еврозоната. Благодаря ви, професор Гечев. Слушайки ви, само подозирам как ще преминат разглежданията в пленарната зала между първо и второ четене на новия бюджет, но тепърва предстои да наблюдаваме цялата тази дискусия. Уважаеми зрители,